Всичко започна, когато бях малък. Моята най-добра приятелка си играеше с кукли. Аз общувах предимно с момичета, защото такава ми беше средата на улица, на която живеехме. Тогава нямаше много момчета, с които да си играя. И много ми харесах косата на нейната кукла Барби, която имаше. И оттам аз си навих на пръста, че трябва да имам кукла с такава коса. Просто не знам защо косата много ме впечатли. Hiya, Barbie. Hi, Ken. Първата кукла, която сам си купих, е тук горе. Нея си купих в 7-ми клас с раираната рокля. Както виждаш, има бритон. Това е защото няма нос. Защо няма нос? Имах морски свинчета и те малко го изядоха. Сериозно започнах след като навърших 18 години, защото преди това нямах финансовата възможност и родителите ми не бяха особено ентусиазирани от факта, че искам да събирам барбита. Защо родителите ти не одобряваха това, че ти искаш да колекционираш кукли? Ми, защото по принцип не е много прието момче да колекционира кукли. Е, имал съм и колички, баща ми ми купуваше ферарита, много. Ама... не. Как се роди тази страст? Ами, започна от косите, защото много обичах да се занимавам с косите, има страхотни коси. И в последствие вече това стана и моя професия. В тази средната витрина са куклите от Fashion Fever и само тук в средата има топ модели, но Fashion Fever е много разпространена Playline серия с кукли, които отразяват последните модни тенденции. Какво откриваш в куклите, което го няма при хората? Съвършени са. Хората имат много дефекти. Една кукла няма дефект? Няма. А не е ли фетишизъм малко тази страст? Много хора си го мислят, но всъщност при мен не е свързано с фетишизъм. Просто издигам в култ красотата. А любов или хоби е тази страст? И двете. Първо започна като хоби, след това вече се превърна в любов много голям. А какви са характерите на твоите кукли? Обикновено тези, които са с черни коси, са малко по-лоши и гадни. Русите са добрички. И тъй като... аз като цяло смятам, че добрите хора са по-грозни, а лошите хора са по-красиви и затова брюнетките ги определям като лошите при куклите. А съвършенството само във визията ли се изразява? Душата не е ли съвършена? Душата няма как да бъде съвършена поне на хората, а и куклите нямат душа, имат само визия. И затова са съвършени. Да, но ти можеш да измислиш коя кукла каква душа да има. Смисля, това вече е въпрос на въображение. Това са принцеси от различни краища на света. Горе са принцесите на Русия, принцесите на Ренесанса, на Португалия. Това са куклите от серията Съкровищата на Африка. Тази има дори клетка с птичка в косата. Колко е стойността на цялата колекция? Ами над 30 000 лева. Това е и моята най-любима кукла, тази на Версаче. Модела на роклята е на Донателло Версаче. Една германка държи рекорда за най-голяма колекция, тя има около 6000 кукли. Аз имам само 310 кукли.